в приоритетите на Римската декларация. И тя ще гарантира едно по-хармонично и устойчиво развитие на Съюза. Проведохме пълноценни, важни дискусии с господин Туск днес, особено по отношение на сигурността на Европейския съюз и най-вече сигурността на Балканите. В тази сложна геополитическа обстановка България играе важна роля, защото сигурността на европейските граждани започва от сигурността на българската граница. В това отношение служебното правителство, което назначих преди два месеца, разработи предложение за оперативен, общ оперативен план на Европейския съюз за защита на нашата външна граница в случай на нарастване на мигрантския натиск и за допълнително финансиране по отношение на охраната на нашите граници. Вече дискутирахме и в Съвета на Европа този проблем. Имаме официални писма, изпратени към господин Туски, към господин Юнкер, който също се ангажира с писмен отговор. Неговите експерти разглеждат нашите предложения, а с господин Туск днес ги обсъдихме детайлно. Имаме разбирането от негова страна и от страна на неговия екип. Обсъдихме, разбира се, и отношенията между Европейския съюз и Турция. Обединихме се около мнението, че е изключително важно Европейският съюз да има обща позиция и обща политика спрямо Турция. За нас е изключително важно ние да развиваме добросъседските си отношения с Турция като съседна страна, но в същото време повишаването на риска между Европейския съюз и Турция създава най-голям риск точно за България. И за това е нужно добра воля от двете страни за намаляване на това напрежение. В същото време е недопустимо Турция да се намесва в изборен процес и във вътрешните дела, на която е и да е държава от Съюза, включително България. Затова е нужно наистина координирани и единни действия на Съюза за отстояване на нашата независимост, сигурност и достоинство. Искам дебело да подчертая, че членството ни в Европейския съюз е най-големият гарант, и то доказан, за нашето икономическо развитие, просперитет и сигурност. И затова България полага своите активни усилия за укрепване на единството на съюз. България е важен фактор за сигурността в района. Ние сме наистина един доказал се остров на стабилност и ще продължаваме да полагаме усилия с помощта на Европейския съюз да затвърждаваме тази наша позиция тук на Балканите, където рисковете за сигурността нараснаха неимоверно в последно време. И ръководството на Европейския съюз в лицето на господин Туск приема нашето предложение за общ цялостен подход към ситуацията в региона, за развитието на региона, за намаляване на напрежението. Това включва всякакъв вид мерки, политически, икономически, енергийни, транспортни, комуникационни, културни и така нататък. Дискутирахме, разбира се, ролята на България за икономическото развитие на региона, за осигуряване на енергийна независимост. И в това отношение наистина е време да се прегледа отново възможността България да се превърне в енергийно независим доставчик на газ и на неговото транзитиране към Западните Балкани и към други членове, държави членки на Европейския съюз. С цел, разбира се, да избегнем риска от доставките през други райони, в които има активни и тлещи конфликтни напрежения. Това, разбира се, трябва да стане, отчитайки параметрите и изискванията на общия Европейски енергиен съюз. И, разбира се, обсъдихме
предстоящите преговори с Газпром, за които трябва да имаме ясна, силна, единна европейска позиция.